И здравейте, дами и господа, понеже терария ми бъгна, фрапс ми бъгна, звъннаха ми по телефона и все такива прости. Значи, снимах как бия скелетрон. Бегай бе. После и нали ми звънаха и аз прекъснах естествено клипчето. После тъкмо нали влизам в дънжена за първи път. Крашна ми терария. Тръгвам да снимам втори път. Крашна ми това фрапса и да. Чакайте малко. Майко, аз съм се сложил слушалките. Ноп, няма да втигне. Са, коя чичка се появи? Кажи ми. Същата чичка. Много е мощно. Ало? Да. 250 кам. Честито. Какво ще кажеш за клипа на терария, дет в момента снимам? Верно не. Да. Бих скелетрон и доколкото знам минах на левел 2. И се получи гаф, защото ми звъняха. Значи, снимах как бия скелетрон. Звъннаха ми по тела. И аз съответно, нали, прекъснах. О, ес. Да. Golden Key. После, викам, маре, нищо, това е един бос. Какво толкова? И снимам как влизам за първи път в дънжена. Познай какво стана. Съответно, терария ми крашна. После пак тръгвам да снимам. Честито. То път фрапс ми крашна. Ти казвам, побърках се. Гледай тази пиян дурница. Какво правиш, бе? А ти сега снимаш ли? Да. Аз сега ще ходя на мап 2. Рад няма да оставя хората без тъп клип на терария, защото компютъра ми е гламав. Гледай, какво си тя, е? Изчезни. XX Dark Shadow BGXX. Ето един лар без 30, аз сигурно направо троше. Той е много време ми пращаше покани просто. Вчера забравих да ти се похваля. Знаеш какво стана? Чакай малко. Значи, взех една от най-силните брони, доколко знам, метеорит бронята и това. Тя по принцип е за мейджове, но дава и много дефенс. Защото дават всичко. Аз бих
Сега да си дигнеш 50 лева за ходна. После. Waterbolt. Пак ли това, бе? Една книга, търся една книга, тук ти казвам половин час в този дънжън и ми пада все една и съща вместо да ти искам. И си купих някакъв мини шарк много мощен. Тук ги касаря с по 5 по 10 демидж, въпреки всичко ги касаря. Аз си махна от смятането. Уау, тук баси забъркано ти казвам. Значи убих моб, пусна ми Golden Key. И с този Golden Key отидох в едно златно съндъче и ми даде Shadow Key и с този Shadow Key мога да отворя Shadow Key съндъче. И имам някакъв хук, дет съм като Батман се придвижвам с него. Аре, до грим. Не мога. Та-та-та. Ти писа ли нещо? Аз ли? Да. Като домашни? Аха. Не. И аз към един ще пиша. Точно и аз ще пиша. Мама Слайм, ела бе. Не те искам тебе. Искам ти книжката. Ако не ставаш, какво ти? Знаеш какво ще бъде пасатрол? Значи баща ми се прибере и да трябва да спирам клипчето, бата. Аз снимам докато не умра. А като знам с този мини шарк, има малък шанс да умра. Вече ще на Ферадоне, на Ферадоне, адски видео. По-добър ми е. О, Shadow съндъче. Нали бе, нали? Не. Набодох си газа. Shadow Key, нали? Пак не. Ще взема сета на Кошите. без това само 2 itemi ти дадох нищо. 3 не се взимаш от него. Може да видиш на клипчето, като го кача, хука ми къв е просто. Как се придвижвам. Абе, знаеш какво гледах, като бях на като бях фен на Shadow Hex. Ще трябва да го мразите. Някакво дете снима в кенефа. Нали, той се рели и не знам какво прави. Седнал е на кенефа и снима. Ми ще трябва да го мразите. Нещо обясняваше за училището си, че бил готин.
Да, ако беше готин, нямаше да се снима в Кенеф. Кое си ти му пача? Ага. Я видим какво ми предлага. О, точно тази ти исках. И пак не е Shadow K. Абе, мърло. Я колко... Че трябва ти определиш. Я къде са ми косите? Аз съм кьорф и не ги виждам. Ето ги 25. Не, само не и тоя. Пекай, бе! Как ми скочи? Маха. Майка ми обясняваше, че като малък съм викал амуха. Да. Че вместо амаха, амуха. Айде, бе! Колко съм гламав. Сега ти казвам, ще изтърбуша. И тебе. Знаеш какво е странното? Че на това оръжие му пише, че няма кнотбак, а всъщност има доста голям кнотбак и умрях. Хора, какво се прави? Това е клипчето. И да, абонирайте се, харесайте го и очаквайте още. Дам. Само авиа тук. И ще го спирам. Нещо особено. Я ви оная чичка какво предлага. Тъпотийки. Аз си намерих група. По-скоро направих група. И това ще ходим пробвам. Я да пробвам нещо. А ти нали щеш да си правиш канал, какво стана? Аз ли? Да. Нещо се въкала. Не, аз така разбрах. Не. Може да се... Минимален съм. И що? Тук се събереме групичка, вате. Си снимкаме. Не знам, това след... Ще имам 2 абонати. Аз едно, че имам 10. Аз имам 5. Или 6. Не съм си проверяла абонатите. Така забавление, да. Може. Да, може. Не може да. Иляне, кажи чао. Чао. Чао.